Ружди спечели втората си олимпийска титла след Рио-де-Жанейро преди 8 години. В Париж български гюлетласкач отново не даде шанс на конкуренцията, след като прати уреда на 12 метра и 40 сантиметра, а при пристигането си на родна земя не скри емоциите си. Този медал повече ми тежи от другите, защото минаха много години през другите и все по-трудно става да се спечелят медали, особено златен медал. Това много трудно е да стоиш на едно ниво през толкова много години, през толкова много контузии, проблеми, но щастлив съм, радвам се, че отново успях да се кача на върха, спечелих златен медал. Много съм горд, че отново чух химна на България в най-силното състезание. Чувствам се горд много. Останалите ни двама спортисти също се представиха великолепно. Християн Стоянов остана на крачка от медалите, след като завърши четвърти на 1500 метра. Стела Енева, която се завърна на Параолимпийския форум след 9 годишно отсъствие, също беше близо до медал и се нареди четвърта на диск.